Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, където ще играем с чупен телефон. Играта, в която пишем думи и след това ги рисуваме, без да знаем кой е дал съответната дума. И накрая, разбира се, имаме слайдшоу от всички картинки. Кой каква глупо ще нарисува, предстои да разберете. А преди да започнем, искам да ви напомня, че на 29 април от 10 сутринта на вторият етаж на терасата на Paradise Center ще бъде премиерата на книгата ми Светлината за тянката. Ще ви очаквам там, ще се снимаме, ще си говорим, ще има раздаване и като цяло ще си прекараме хубаво, а след това ще се прехвърлим в YouTube, където ни предстои 24 часов лайв. След като знаете кога и къде ще бъде премиерата, искам да благодаря и на партньорите, които направиха това възможно. А именно, Puma, Samsung България, благодарение на които разполагам с новият Samsung Galaxy S23 Ultra, верига магазини Zora и Acer. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Давай. Айде! Давайте реди, някой не е готов. Дума ли искате или изречение? Дума. Нещо, което да... Това, ако не го е дал монстър. Оле, брат! Няма да спрямите преди до края на живота, сигурно. Майко мила, ще го съсипя. Боже, господи. Няма как повече да го съсипеш от мен. Има как. Добре, да е, почти съм сигурен, че ще познаете коя е думата, но... Боже, господи. Така. Сега се чудя дали да сложа едни други работи отстрани. Ой, какво направих? Аз съм готов. Не, дей така. Ай, изнявам се, бе. Айде ще доукраси малко. Стана перфектен. Кое? Оба. Голя. Бошко. Това ще развориш. Така. Еми... А, ето бе! Заприлича горе-долу. Аз съм готов. Как се връща назад, бе? Аз се пестарах. Имаше ли две стрелкючки отдолу? Пак как го направих? Какво е това, бе? Нямам думи. Добре, това го познах. Не знам кой е дал толкова лесна дума. Това не е скучната дума, която някога някой е казал. Аз знам монстъра какво е получил. Ти ще ме занимавате с глупости. Не вие срам. Не може би малко по-насам. Ще направя тоя... дъртя. Май, така беше. Опа. Мале, колко е трудно да пише с мишка. Е, това що толкова с дебело, бе? Леле, никога не съм... А, не знам как по-добре да го рисувам. Еми, съжалявам, ама... Няма време да ги правя тия работи. То и аз нямам много време. За жалост. Ето така. Тук да му направим... Туи! А, е стана, бе! Красавене! Това може би ще му отцветя. Ето така. А, моето не знам... Аре, ще му направя един панталон до коленете, защото... Да е обут. А!
прилично стана, малко очите му изкривих. Съжалявам, а който иска да ме кара просто да пиша думички да си го надуе. Какво е това, бе? Няма, не знам какво е това. Интересно. Мисля, че го познах. Не знам, готови ли сте? Да писа думата, да писа. Да, готови се, давай. Това последното беше ужасно. Ха, така, аз и дарох Iron Man. На какво прилича? О, не, Васи, защо? Познал съм. Не. Тони Старък, добре. Ето, браво. Виж аз какво нарисувах. А, пички, добре ли си? Как съм познали това? Старък пише. А, чакай, добре. Познали сте го. Книжка, оооо. Аз разбрах такава книжка. Киро Десподов. България, Македония. Да, ева, не съхнало с това си всичко. Виж, поне е останало от улична карта. Е, гърба. Познал съм го. Монстъра, какво е направил? Сфинкс, нали? Да, знай си! На мен някой беше написал... Това е да плаш седно. Е, Сфинкс е кво? Добре, пирамида. Пирамида! Да, не може да се сетя с думата Сфинкс. Виж, поне е пирамида. Ще завършим на Доритос, нали? Да, не. Добре, добре. Ангел е дал Дискорд, нали? Да! Ей, как си знаех? Не, Ангел. Как си знаех? Виж, аз какво нарисувах? Това ми прилича на маската, това ми прилича ми на маската на Рей Мистерио, брат. Знаеш, аз колко много се старах, гледай са. Към Дискорд. Няма ли да. Само и на Дискорд не прилича. Басейн. Абе, ви нормални ли сте? Няма коментирам. Хво е това? Аааа. А, между смърфа беше готин. Хикс дуе. Его моя. Монстъра Смърфа е най-годиния. Еми брат, той му е направил бах ти задника, дядо Смърф. Чакайте, че и Сашко ще дойде тъмън, ще станаме 6 и имам още едно рисуване. Добре, готови ли сте? Еми даре. Беше много плавно направено. Пускам! Глата ме чува. А това секрет какво е? Тоя мод не сме го играли никога. Ми не знам. Не си по... Оу! Аз да не биде съм виждал някои определени хора от тука. Василе, ти ли си, бе? Не бе, брат! А, Васил, няма да го направи. А след това как трябва да го направя? Аз не знам също. Наистина не знам тази дума, какво да направя. Ми... Боже, какво ми давате да правя... Не може, не ме помисля това. А сега как се правеше? Да ви изсъхна из напълното нещо. Ужас. Ще му направя портрет. А очаквайте, че е грешна страна. Е, сега ще го направя за отмъщение по един специален начин. Еее! Нямам се на идеято и как трябва да стане. Как не съм готов на тебе, бе. Мале, някой е готов толкова бързо. А ти лошите хора. Каква дума са падна на тебе, Васи. Някой от тук куче да има? Аз да. Освен Васил, мани си ти. Тук прилича малко на куче. Не бе, мислик. Аз си имам куче, защо? Чакай, ти се за нещо. Така... Опа... Мадре мия! Дано не го объркате! Дано не го объркате за нещо друго това чудо. Дори не знам дали е така това, ама се тая. Ми прилича си! Горе-долу. Като изключим, че... Ай! Бе, моето горе-долу си прилича. Фу е това, подяво... Аз да добре разбрах. Е, what the fuck? Или е Фрото всъщност? Май е Фрото.
Какво е това? А, Фро, ако не знаеш какво е това, погледни си Дискорд. Ай, как го направих! Кои никнеймове, бе? Човек, аз имам някакви несъвместими неща. Как несъвместими? Мислим. Ще разбереш. А, това не се получи. Тодор няма се познае. Боже мой! Докъде я докарахме? Съжалявам на много от вас, за много от хората в тия коментари. Мале, сухо да ви е на всички. Монстър, аз мисля, че на тебе ти е най-сухо. Не, не, не. Съжалявам, а това няма да си го игра да го правя. Изсъхнете всички. Чакай, че аз направих всичко, но не и това, което трябваше. Значи не си направил нищо. Бе, направих го, бе! То се смее като... Е, ангел е. Настъпа на жаба. Яба. Защото последния път ми казаха, че... Аз съм си помагал реално с това, че... Използвам готови фигури, затова този път не съм използвал нито веднъж. Е, я съм фигури. Да, има квадратчета, кръгчета. Ага, затова не мога да рисувам толкова. Добре. И само аз си излагам накрая. Чакай, да се изпусках. Изпусках нещо! Изпусках нещо, мамка му! Оба. Еми... Добре, направи го! Еми, съжалявам за това, малко забравих да направим от нещата. Как ти де? Ти си работи, бе. Е, за това ми е говорил Ангел. Човека, който го е нарисувал, е с умения рисуване на първокласник. Учи, даже и предучилищна. И при мен е същото. Едното му око е затворено с накън от врабче. Какво сте рисували? Има кетчуп и майонеза. Ох, кой е дал да нарисуваме Сашко? И аз сама се рисувах. Аз ще гледам от профилната ти на Дискорда. Защото не искам да спойлвам как изглеждаш. Стоп! Майко, ти ще е отвратително нещо. Ти ли? Да. Мисля, че това вече пък е очевидно. Аз вече се видях веднъж на Русон, не искам повече май. Аз обаче съм сигурен, че ти ще се харесаш на профила да как съм те направил. Ай! Мен е много интересно с моето нещо по-естено. Така, тук има някакъв татус. Нали това е последното нещо? Това е последното такова. Аз съм тъпци, не мога да е така. Ай! Еми, Сашко, пресъздарох ти профилната. Спойлнах ти Дискорда. Не се притесняйте, много ще разберат. Дали ти бях профилна с коминчето? Айде, готови ли сте? Я да видим, аз забравих какво написах даже. А, да, Флинстоун. А, Васе не го гледай. Никога не съм го срещал това нещо. А! Камък! Вау! Квадратни гуми и камък. Какво трябваше да означава това? Квадратни гуми. Боже господи, вие сте ми съсипали. Виж, поне се придържаме към нещо. Иван, какво е дал? Сашко. Нямах други идеи. Монахиня! Що сте направили монахиня? Защото по така ми се получи и повече да го рисувам така, какво да направя. Добре. Чакай малко, това малко има общо с нея вече. Аз мога съм бъркал името. Франк. Да, тотално се е получило. Е, виж, горе-долу. Що приличам за кичи сме? Да, лицето малко като бяха на опита за татуировка, които си направя.
А, това си знаех, че го е дал монстра. Това не трябва да го виждаш. Брат, това прилича на балон в чизми. Трябва да видиш. Не, не, следващото да видиш. Моето. Е, моето е горе-долу. Е, това е добро. Не, не, аз трябва да видиш. Това е готино. А, между това всеки го е познал. Разбира се. Пирата в чизми, брат. Мяу-мяу. Котката! Ангеле, посидал ти? Полис! Полис! О, не, знаеш каква дума ми бяха дали на мен? Леле, следващото е убийствено грозно! Полицай убийц! Гей, са! Леле! О, не. Е, това беше от първи клас. И монстъра? Е, добре! И господин Фрото е дал... Ау... А защо? Дали са национален отбор? Е, това е на момичето на деса! Сашко! Какво, Сашко, ни гледам футбол, ни харесвам футбол! Виждам! Добре, че поне избира... Гледай, поне добре, че избирава Левски. О, не, чакай, стана ми лошо, брат. Националният отбор на България и написава Левски. Ма, де да го знам? Его моят еднорог. Моят еднорог беше много готин. Да, опасявах се, че няма да познаете, че рога му е... Някой много Какво е това, бе? Рок. Козият рок ли, бе, брат? Не. Вие сте болни. Е, това не става с рога на живота. Не, не, не. От рок на викинг, брат. Топ художници просто. Надявам се епизода да ви е харесал и да ви е забавлявал. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!